Правя филм час. Какво си играе филм такова да правя? Какво по-бърбало? Другата обаче не я пуска. Ние яде, обаче не я пуска. Ай! Те носиш към мами! Всеки! Се задаваш сядъка. Те носиш към мами! Те носиш чита! По-надолу дай. Малко по-надолу свали. Ето пък вече да. Ели сега на земята. Това е нова кораница и дадахме. Бе, помота под на земята. Она е доста изели тя. И как дъвче? Къде е другата кора? Защо и двете? Дай на мама едната. Дай на мама едната. Дай. Не бидеш ли на мен? Дай на мама. Дай. Искаш да го изведеш апарата ли? Иска да го гризне и да го опита.